Здравейте хора, днес ще ви покажа какво съм си поръчала от Тему. Както знаете, ми дойде пратката от Тему и сега ще покажа какво си поръчах. Така, първото нещо е тази кутия за висулки. Ето я. Аз си налепих тук лепенки, много яко стана. Така, тук си сложих всичките висулки, които имам отдолу догоре. Това са ми всичките висулки. Сега ще си ги подредя. Не са малко, но не са и много толкова. Са само. Значи имаме ето тези. Показвам ви ги. Тези, лапички, които трябваше да дойдат меки, но аз съм ги поръчала не меки. Така. После имаме ето това много хубаво. Ето това. Бубени и такова. Така, после имаме две патенца. Едно такова и едно такова. Жълто и розово. После имаме два сладоледа. Две гъбки. Две мечета. После зайче и котенце. Коте. Октопод и зарче. После облаче и цвете. После имаме това, което е само. И ето тези двете. И ето тези двете. Така. Това ми е цялата кутия с висулки. Не са много, но скоро ще бъдат. Ето толкова трябва да си поръча висулки. Колко висулки трябва да си поръча? 15 висулки. И да, 15 висулки трябва да си поръчам, за да кутията е цялата пълна. Така, после имаме скуишита. Ето ги. Едно скуиши, второ скуиши, трето скуиши, четвърто скуиши и пето скуиши. 5 скуишита са. Да, 5 скуишита. Ето ги, различни. Мислех си, че ще дойдат по-малки, но дойдоха сравнително големи. Мисля. Доста добри са. 500, ето такива пликчета. 500 пликчета. Имам още около мен. Вижте какво става. И в турбата има още 500. Не, има 500 около мен. Пликчета. Не са 500, а са 490 няколко, понеже направих подаръци с тези пликчета. Добре, значи това са ми пликчета, такъв цвят са, обаче забравих името. Много са яки. Поръчах си коледни стикери. Вие вече видяхте от кутията. Значи сега няма да ви изкарам всичките коледни стикери, понеже те са около масата. Някъде са се завряли. Ето такива. Направо. Всичките коледни, така ще ги покажа. Ето ги. Колените не са само тези. Има още. Колените ми бяха 100. Не помня. Мисля, че 100. Имам такава химикалка си поръчах с различни цветове, като направиш така и така. И то се прибира. Да. Бях си поръчала и розови лепенки. Ето ги розовите. Те бяха, мисля, че 140 или 150, не знам наистина.